Радио Паркфест на Българското национално радио, организиран със съдействието на Столичната община, се завръща за трета поредна година на 14, 15 и 16 юни в Южния парк. Посрещаме лятото с Остава, Миленита, Орлин Павлов, Джереми, Дороти Такер, Жлъч Ген и Григовор, Мартен Роберто, Диджей Деси, Ива, Крек Хаус, Мири и Инър Глоу. Радио Паркфест на Българското национално радио, 14, 15 и 16 юни. Голямата поляна в Южния парк в София.